Здравейте, с още от деня. Аварийното спиране на пети блок на АЕЦ Козлодуй е повод да продължим разговора за атомната централа и днес. Продължение и коментари по световната тема номер едно, политиката на новата администрация в Съединените щати и отражението й върху европейската политика. Ето кои са гостите днес. Какъв е ефектът от промените в енергийния закон? Белене или нова мощност в Козлодуй? Кой е реалистичният проект? В студиото заместник-председателят на енергийната комисия Таско Ерменков от БСП. И още, след избора на Байдън, какви са посланията в първите решения на новата американска администрация? Коментар на Елена Поптодорова и Борислав Цеков. В студиото вече е Таско Ерменков, депутат от БСП и заместник-председател на енергийната комисия. Здравейте и добре дошъл в нашето предаване. Добър вечер на вас и на всички ваши зрители. Аварийното изключване на пети блок на АЕЦ Козлодуй, според съобщанията от централата, не е нещо, което трябва да ни притеснява, защото освен всичко останало, има и заместващи мощности, които могат да осигурят потреблението за страната. Подготвена ли е обаче енергийната ни система за подобни случаи? По принцип да. Докато имаме въглищни централи, които работят в момента и които осигуряват необходимите количества електроенергия точно в тази ситуация, няма проблеми с сигурността на електроенергийната ни система, ако само един от блоковете в Козлодуй е аварирал. Всъщност той блока не е аварирал, доколкото разбрах, става въпрос за някаква човешка намеса, която е предизвикала прекъсването на работата без опасност от радиация, без да има опасност за функционирането на ядрената централа. Предполагам, че вече, ако не е включен, то в най-скоро време ще бъде включен този блок в паралел в държавата. Вие казахте, докато работят въглишните централи, но всички знаем сроковете пред въглишните централи и началото на тяхното поетапно затваряне е 2025 година. За съжаление, не знаем сроковете точно какви са, защото 25-та година за мен лично е неприемлив срок за затварянето на въглишните централи в България. Мисля, че няма енергетик или специалист, който е загрижен за сигурността на електроенергийните доставки, който да каже, че ако затворим централите 25-та година, в България всичко ще е наред с електроенергията. Затова и ние от Българската социалистическа партия инициирахме и докарахме до това в парламента единодушно да бъде прието решение. Правителството на Република България да води такива преговори с Европейския съюз по отношение на зелената сделка, така че първо да постигнем максимално оползотворяване на мощностите и възможностите на въглищните ни централи. Лично аз тук отварям една скоба, виждам ги не по-рано 35-та година затворени. И второ, така да бъдат проведени разговорите, че в резултат на зелената сделка да няма социално-икономически трусове в държавата и най-вече в онези региони, от които до голяма степен хората са заети с енергетика, въгледобив за енергетиката. Тоест, направили сме всичко възможно и сме задължили правителството да води тези разговори. Сега, доколко то успешно ги води, вече е въпрос, който трябва да зададете към тях. С тези ли аргументи влизате и в предизборната кампания? Ще влезете в предизборната кампания, защото всяко нещо е важно, знаем, за убеждаване на хората, ние, които гласуват. Това го имаме не като предизборна теза. Това ни е на нас дългосрочна политика и постоянно защитавана политика в областта на енергетиката. Сигурността на енергийната, на електроенергийната система до голяма степен зависи от това до каква степен и колко са собствените ти източници на електроенергия. И в България те са ясно. Въглищата, които в момента имаме, ядрената централа и възобновяемите източници. За съжаление, все още нивото на възобновяеми източници не е достигнато такова, че да може да поеме голяма част от товарите. Както виждате, в момента се налага въглищните централи да работят на пълна мощност. И ние изхождаме от това, че този микс от различни енергоисточници трябва да бъде много внимателно запазен и в оптимални размери, разбира се, с отчитане на екологичното въздействие на енергетиката
И знаеки, че към 2050 година Европейския съюз се стреми вече към абсолютно беземисионна икономика, т.е. декарбонизация на икономиката и от тук и на енергетиката. Господин Арменков, как гледате вие от БСП на идеята, която преди два дни беше обсъдена от кабинета с оборудването от АЕЦ Белене, с единия от реакторите, да бъде изградена нова мощност в АЕЦ Козлодуй? Дори се появи идея за хибридна такава възможност с американската технология. Преди да отговоря на въпроса, нека да ви дам три дадени, които ние ги имаме в годините и сме доказали, че това е така и какви са фактите в момента. Първо, Българската социалистическа партия винаги е твърдяла, че България трябва да развива ядрена енергетика и винаги сме били за това да се изграждат нови ядрени мощности. Второто нещо, което искам да кажа е, че такава симбиоза на американско и руско оборудване има и тя се случва в Унгария, в ПАЧ, тяхната електроцентрала, където имаме съчетание от руска ядрена част от централата и американски турбини. Така че това не е нещо, което ще бъдем първи пионери в България, ако това се случи в Козлодуй. И третото нещо, което е, да, разбира се, защо да няма и седми блок в Козлодуй, но има въпроси, които възникват това решение. И тук единственото нещо, което е притеснително, е, че за пореден път българското правителство взема решение без да си направи труда да информира обществеността какво стои зад тези решения. Дали и кой е направил тази оценка, какви са преимуществата на това решение, какво ще правим с втория блок на АЕЦ Белене. Тоест, ми се струва, че докато това не стане ясно, докато нямаме ясната позиция на правителството и разчетите, с които то взема това решение, няма как да коментираме дали е полезно, дали е вредно. Нека да изчакаме все пак да видим какво ще каже правителството и какви експертни оценки са направени. Народното пак казвам, събрание... ние не сме против изграждането на нова ядрена мощност и в това число и на Козлодуйската площадка. Проблема, който пак го виждаме, който пак е въпрос, който трябва да ни бъде отговорен и не на нас, а на обществото и на всички, които сме тук, в какви времеви граници ще стане това, защото 10-те години, за които Бойко Борисов говори, ми се струва леко така оптимистичен вариант, имайки предвид, че площадката тепърва трябва да бъде подготвена за строителство, докато имаме такава в Белене. Затова пак казвам, нека да не ги противопоставяме двата обекта на конкурентна основа, ако има икономически смисъл и в блок 7. Защо да нямаме конкуренция да получим една по-добра цена за, в крайна сметка, работеща централа? Разбирам ви, Народното събрание на се нуждае от повече информации, конкретно на БСП. И те са длъжни да го дадат на обществото, не на БСП, на всички, които сме там. Защото... Разбирам ви, но понеже пред парламента правителството защитава такива големи проекти, знаем, че и стратегията за Белене е защитена пред вас. Промени в закона за енергетиката бяха приети вчера. Защо бяхте против предложението на ДПС, Националната електрическа компания, вече да не доставя ток за бита? Нали след 5 месеца този пазар се либерализира и всички домакинства купуват ток от борсата? Това беше идеята, предложението на ДПС, след 5 месеца пазара да се либерализира напълно и домакинствата да излязат на либерализирания пазар, което няма как да се случи в момента. Ние това, което сме взели като решение, че всички небитови потребители излизат от 1 юли на пазара и вие виждате, че даже в този сегмент има голямо брожение сред хората, не знаеки какво да правят, как да го правят. Министерство на енергетиката за пореден път не проведе една информационна кампания и подготовка на потребителите по какъв начин да излезат на пазара. Няма как да излезат домакинствата и всички да излязат на либерализирания пазар, при условие, че ние все още не знаем колко са енергийно зависимите, защото тук не влиза бройката само на тези, които са енергийно бедни и не могат да си позволят съответната енергия. Тук влиза бройката на хората, които не могат да живеят без електроенергия. Имат животоподдържаща или животоспасяваща апаратура и без нея няма как да продължат да живеят или имат рехабилитационни нужди с електроапаратура. Тоест, вие казвате, че трябва да се забави този пазарен принцип, по който е напълно възможно домакинствата, например, да започнат да плащат по-ниска цена за ток. Не е възможно да плащат по-ниска цена за тока, защото не е ясно точно каква и по какъв начин ще се формира тази цена. Вижте цената на природния газ, как беше преди около година, ни обясняваха как ще падне цената с 40% на газа, но понеже сме го вързали пазарно с
цената на газа навънка, а се оказва, че цената на газа навън флуктуира, качва се, пада и при нас сега в момента цената на газа, с която плащаме парното, е по-висока от тази, която беше предвидена и която не беше казана, че е такава. Тоест, не можем да хвърлим домакинствата в момента на пазара. Не сме готови. Нямаме тази възможност. Нямаме икономическата стабилност за това нещо. Нещо повече. Тези предложения, които бяха направени от ДПС, в голяма част от тях, не всички имаме, разбира се, противоречие с някои от тези предложения по начина, по който се вижда развитието на енергетиката в България, не могат да бъдат направени между първо и второ четене. Защото между първо и второ четене се хвърлят едни текстове в парламента и ти там или ги гласуваш за, или ги гласуваш против, но нямаш възможност нито да ги обсъдиш, нито да ги измениш, нито да ги допълниш. В края на парламент, който е с ниско доверие, не можеш да правиш такива революционни промени в енергетиката. Тоест, логиката на нещата, които бяха поставени от господин Рамадан Аталай, е правилна. Но стратегията, пътя не е правилен. Няма начин и времето не му е дошло за това нещо да се случва днес. Нека да изчакаме изборите. Нека да дойде един, надявам се, много по-легитимен, много по-авторитетен парламент, който да се заеме с този въпрос, защото той ни предстои. Либерализация на пазара предстои, тя трябва да се случи. Но е важно тя да се случи така, че да отчита и социално-икономическите елементи. Най-вече поносимостта на този преход върху обикновения човек. Говорите за авторитет много кратко на финала на нашия разговор. Как ще редите листите и за изборите, защото те наближават, няма как да ви спастя този въпрос, и как ще измерите авторитета на хората, които ще влязат в него? Ами ние си имаме устани положения и знаем как се редят листи. Започнахте ли вече да ги редите? Започна кампанията с събрание на основните партийни организации, там където е допустимо по бройка на живо, там където не в онлайн вариант. Правят се предложения, гласуват се, вземат се решения, те се обобщават на районни и общински конференции, представят се на Националния съвет и там листите се подреждат, потвърждават. Тоест, значи, нищо ново. Активно работите, за да редите листите. Разбира се. Ние сме политическа партия, която сериозно работи, между другото, както виждате, като парламентарно представена партия на единственото опозиционно, протягаме ръка и на всички останали, за да провеждаме на честни избори. Не нещо повече. За това ще говорим и в следващите седмици, защото тогава ще е времето вече. Това е важното да се знае. Това, което правим, че ние не правим предизборни коалиции за управление на държавата. Опитваме се да изградим, ако мога да го нарека така, един обществен фронт за честни избори. И който иска да провежда тези избори, да застане от тази страна на фронта. Този, който не иска да провежда честни избори, сигурно ще стои от другата страна. Добре, благодаря ви. Ще продължаваме тези разговори в нашето предаване. Таско Ерменков, депутат от БСП в студиото. Продължаваме след кратко прекъсване. Сега към световната тема номер едно – началото на мандата на американския президент Джо Байден. Експертен разговор тук в студиото на Още от деня. Селена Поптодорова и Борислав Цеков, здравейте и добре дошли в нашето предаване. Добре вечер. Какъв знак даде Байден с първите си решения, госпожо Поптодорова? Сега аз, може би, ще оставя този въпрос малко по-нататък в разговора, защото ми се иска необичайно да преобърна подхода в разговора ни. Тия избори ние ги обърнахме с хастара навън, буквално във всичките тия дни от дискусии. Но ние трябва да проведем разговор вътре, между нас. Как ние оценяваме Америка? Ето как, например, оценяваме знаците, които дава новата администрация. Аз с тревога трябва да кажа, че тълкованията, интерпретациите, които се даваха във всичките тия заети бързи дни и внушенията, които се правиха, бяха доста противоречиви, и те трябва да получат своите следващи по-спокойни тълкования и обяснения. Говорите за противоречива оценка от страна на България по отношение в България. България не е изяснила добре като публичен дебат къде е. Америка е съюзник. Не просто стратегически партньор, а съюзник. И тя е била съюзник като
общ отговор на въпроса ви. Тя е била съюзник и при демократи, и при републиканци. Повече от веднъж при смяна на тези администрации. А тези дни натрапчиво се внушава на широката аудитория, че Байдън всъщност няма да изкара мандата, че той ще бъде заменен от Камала Харис, която носи комунизъм едва ли не в американски вид. Това са коментари, които не се случват само в нашето общество. Те са, ги има и в чуждестранните медии, в чуждестранните коментари за мандата и за възрастта на Джо Байдън. В никакъв случай не можем да кажем, че това е наш патент. Така, за възрастта се коментира наистина. Да. Но не се коментира заплаха едва ли не за самите нас и за съюзниците, ако, нали, дойде Байдън на власт. Това трябва да коригираме тая теза. Всички чакаха с нетърпение. Цяла Европа, където принадлежим, чакаха с нетърпение смяната. Нека да включим смяната. Господин Цеков в нашия разговор. Защото аз имам още да кажа се, по този въпрос. Да. Продължим, разбира се. Господин Цеков, нова администрация, нов подход. Виждате ли, къде виждате промяната и къде очаквате промяната и по отношение на външно-политическата линия и по отношение на вътрешните процеси, които ще протъкат в Америка? Съвсем естествено е новата администрация да започне и с нов подход и с ревизия на досегашни политики и мерки. То не беше в такава степен естествено преди Доналд Тръмп, защото след студената война дълги години двете партии до голяма степен провеждаха унифицирана политика, различаваща се само в нюансите. Сега за първи път, след така изтласкването на заден план на симбиозата между неоконсерватори и неолиберали в Републиканската партия, чрез Тръмп, те проведоха една различна политика и затова сега контрастът, както и 2016 след победата на Тръмп, контрастът изглеждаше голям между двете администрации и сега има такъв контраст, но то е естествен, това е нормален политически цикъл. От гледище на нашите тук българските, европейските интереси, без съмнение, традиционното за Демократическата партия засилено внимание, акцент, приоритет по евроатлантическия вектор, Европейския съюз, ще се откори отново, за разлика от администрацията на Доналд Тръмп, която беше по-дистанцирана от Европа по ред причини, които са предмет на отделен разговор. И разбира се, ще продължи този остър идеологически сблъсък между тези две Америки, казано метафорично, които излязоха на изборите. И тази агресивност, която се наблюдава от крайните крила в двете партии и се подклажда системно, очевидно ще продължи. В крайна сметка го виждаме и в първите дни. Има един опит за импичмент срещу Тръмп, който си е отишъл от Белия дом. Имаме и опит за вече за импичмент срещу Джо Байдън, внесена резолюция. Но това е партийната политика. Виждаме и първите решения, които на Джо Байдън и на администрацията на Джо Байдън, които са много различни от досегашната политика, която водеше Тръмп. Ключови наредби на Тръмп са отменени. Носенето на маски, това е видимата част, става задължително на определени места. Обратно Америка се връща в СЗО и в Парижкото споразумение. Госпожо Поп-Тодорова, как през призмата на Европа и на решенията, които взима американската администрация, ние виждаме отражението на американската политика към нас, към България? Така, аз упорито ще продължа да настоявам за нашия вътрешен дебат. Ние, една част от публичните коментатори, бих казала по-гласовитата, пренесе тукашните български представи за ляво и дясно върху американската политическа сцена, което прави доста изкривени тълкуванията и интерпретациите на политическите действия, които се предприемат там. Аз затова казвам, нашата българска гледна точка и българският интерес, той е като на съюзници, но все пак не гласуващи в Америка. Ние сме държава като всяка една от Европейския съюз, които вече провиждат много по-глад много по-хармонизирано и координирано сътрудничество с Съединените щати. Ние имаме отношения в рамките на НАТО, имаме двустранни отношения точно с Съединените така. Американски щати. През тази призма ми се иска Тоест, да съюзничество, това. Което върви и двустранно, и през Европейски съюз, и в рамките на НАТО, което означава съвсем естествено. Това е координирани действия по отношение на външни заплахи, това е по отношение на тероризъм, това е по отношение на кибервойни, това е в търговската, в икономическата сфера. Но вижте, ние сега ги говорим тези неща по-скоро като тези си политически. А е много важно да преведем това на езика на българската практика и на българските Добре. Интереси. И затова искам да кажа, стратегическите бързам, проекти, не знае, и стратегическите интереси, които се защитават в
България. Къде е пресечната точка между господин Цеков и към вас този въпрос? Къде е пресечната точка на решенията на администрацията, новата американска администрация и български интерес по стратегическите теми? Вижте, независимо коя администрация идва на власт в Белия дом и доколко е идеологически различна или не, в случая има такава и такъв идеологически контраст, българският интерес е един и същ. Да бъдем стратегически партньор, съюзник и да продължим напред. Така че, как нашите управници съумяват да защитат този интерес е големия проблем на България. А от гледаще вече на по-големите теми извън България, разбира се, не можем да очакваме нещо друго, освен на продължение на линията, която Демократическата партия при Обама имаше и сега. И тя е линия на глобализма, за засилване на наднационалното сътрудничество, пак казвам, силен евроатлантически вектор, изострена, така, ако ще е риторика, но и линия по отношение на Русия, може би известно смекчаване по отношение на Китай. А що се отнася до Балканите, Съединените щати винаги са имали един непроменяем интерес от гледаще на противопоставянето между суперсилите и то е сдържането на Русия. Аз смятам, че сега това ще стане още по-активно при тази администрация, доколкото консервативните възгледи на администрацията на Тръмп дистанцираха в известна степен на повърхността, в дълбочина не, но на повърхността дистанцираха Съединените щати от Балканите. Госпожо Пълтодорова, в рамките на това стратегическо партньорство, отношенията между Съединените щати и Русия, отношенията между Съединените щати и Китай, знаем, че Тръмп си говореше с Ердоган. Сега Байдън ще си говори ли с Ердоган по същия начин? А вижте, Байдън е, може би, единственият политик, не само Съединените щати, а широко извън Съединените щати, който може да вдигне телефона буквално и да разговаря с всеки държавник. Всички тези десетилетия, които той има в областта на външната политика, защото той там съсредоточи цялата си политическа кариера. Те сега вече дават плод, дават обратно резултат. Сега, да кажа нещо. Повтарям за сетен път. Много важен е диалога вътре, дискусията вътре у нас за Америка. За това къде, как България възприема и оценява себе си съизмерно спрямо Съединените щати. И такъв диалог не се води. Атлантическия клуб, ние Атлантическия клуб започваме една нова програма, която сме нарекли диалог България-Америка. И на 28 януари ни е първото събитие. То ще е онлайн, разбира се, но за първи път специалният прокурор, специален прокурор или просто прокурор, Джесика Ким, която е правен съветник в посолството на Съединените щати, ще на наша платформа, на Атлантическия клуб, ще говори публично, ще отговаря на въпроси. Смятам, че точно това е подхода. Трябва да има редовен диалог по конкретни теми, по конкретни въпроси. Аз ще се върна все пак на това, което се опитвам да кажа. Кажете, не можеш да внушаваш на местната аудитория, която наистина си носи последиците, т.е. от 50 години назад, че идва Байдън, идва Камала Харис, Байдън няма да изкара мандата. Това е тотално невярно. За този човек това е мисия. Той цял живот е работил за нея. Той ще посетните си сили ще използва и пак ще си завърши мандата. И че Камала Харис, тя ще бъде, тя е реалният президент и това значи, пак повтарям, едва ли не някакъв своеобразен американски социализъм. Америка е измислила пазара. Разбира се, има съответно републикански подход и демократически подход. Но това всичкото остава в рамките на една абсолютно ясна капиталистическа консервативна държава. Разбирам. Другото, което се внуши, това е много тревожно, мушението, което се прави, е, че ето, институциите в Америка се счупиха. Демокрацията не работи. Там изборите ги опорочиха. И това се използва вече тук, на нашата почва. Това е тотално превратно представяне на фактите. По никакъв начин, с всички способи, които са възможни в човешкото общество, не беше доказана такава подмяна или измама в изборите. И добре, всеки опит да се внуши, че онези институции не работят, е опит да се разруши поначало ролята на Америка като някакъв вид модел за демокрация, а и самата демократична система като такава. Аз бих добавил само, разширявайки това, което казва госпожа Пълтодорова, че за съжаление тази подмяна на понятия не е от сега. Тя започна и по време на, и особено агресивно в България по отношение на Доналд Тръмп.
изключително агресивно, с какви ли не, да ги нарека така по-измишльотини, с едно безобразно копипействане на партийната опозиция на Тръмп. Сега се възпроизвежда същото, но с обратен знак до голяма степен. И това не е добре, тъй като се изисква малко по-дълбоко познаване на процесите в Съединените щати. Вие споменахте импичмента, който така или иначе може да се случи по отношение на Тръмп, независимо, че той вече не е на поста. Какво обаче става вътре в републиканската партия? Появиха се едни предположения за разлом вътре в републиканската партия, за това, че Тръмп ще прави друг политически или медиен проект. Ако погледнем по-навътре в американската политика, виждаме ли тези разделителни линии толкова дълбоки? Без съмнение. Идеологическия, политическия сблъсък там се възроди между републиканската и демократическата визия. Преди това беше като че ли притъпен, имаше конвергенция. Но като говорим за импичмента, това е конституционен въпрос. Разбира се, че има партийна врява по този въпрос. Разбира се, че има всякакви второ и трето разрядни американски юристи, които обслужват тази партийна врява, но тежката артилерия на американския конституционализъм, професорите Дершовиц, Джонатан Търли, са категорични, че разглеждане на такъв въпрос след изтичане на мандата е противоконституционно. Няма да има мнозинство, което да направи такъв импичмент, както това се отнася, разбира се, и за опита за импичмент сега на новия президент Байден. Доналд Тръмп е най-влиятелната фигура в момента, отгледаш на подкрепа на хората в републиканската партия, не толкова сред върхушката, колкото сред, да го наречем по-нашенски, низовите среди на републиканската партия. Дали това ще продължи и за напред, и до 2024-та е вече въпрос с много неизвестни. Разговор, който ще продължаваме и за бъдеще. Последни 15 секунди, госпожо Поп-Тодор. Да, за 15 години. Да. 15 секунди. Да, може би 15 години са нужни, наистина. Аз пак ще си продължа на моята тема. Опитът да се дискредитират, така да кажа, демократичното устройство на Америка, за съжаление, идва от среди, които искат да видят Америка далеч от България и далеч от региона. Това носи тежки последици за начина, по който се взимат решения у нас. И аз не случайно за това настоявам да се води един отворен, спокоен, с аргументи разговор, защото тази вълна, която идва от определени среди, които във всички случаи са повече свързани с Кремъл, отколкото, айде да не казвам Вашингтон, да кажа Брюксел, 15 секунди отпреди, това са среди, които по този начин подкопават национални решения на България. И това не бива да го допускаме. По темата Америка, така завършвам нашия разговор. Много ви благодаря. Благодаря ви, че избрахте още от деня. Така се разделяме. Следващата седмица ще бъдете в компанията на Поли Златарева. Довиждане!